Ватиканта Естейтс представя фамилна къща в Панчерево. Имотът е достатъчно голям, с заден двор от 600 квадратни метра. Самата къща е с РЗП от 280 квадратни метра. В двора имате много зеленина, дървета и място за отдих. Самият двор заобикаля цялата къща. Тук имате изглед към Панчаревското езеро, балкон от втория етаж, където след малко ще видите една от спалните. Тук се намира централният вход. Пред него има врата за достъп от улицата. Над входа има сервизно помещение, което ще видите след малко. И да, тези от вас, които са с домашни любимци, добре дошли сте! Това е страничният вход, от който има достъп за автомобили. Маневрирането е лесно, има място за 2 до 3 автомобила. Тук горе е една от другите спални. Тя е с изглед към Витоша. В двора има люлки, хамаци и барбекю. Вече сме в къщата. Това е първият етаж, на който има хол. Камина, зад нея има трапезария, която средно голямо семейство без проблем може да яде. Вляво се намира кухнята, напълно оборудвана, подава се заедно с цялата посуда и всичко нужно за активно живеене. От трапезарията и от хола има достъп към двора. Това е тоалетната за гости, комбинация и с баня. А това е стаята за гости. В която има и самостоятелна баня с вана. Това всъщност е централния вход, тъй като ние влезнахме през двора. Към втория етаж се качвате по извита стълба, обезопасена, така че ако сте с малки деца, не се притеснявайте. Същото се отнася и за парапетите. Тук имаме едно интересно интериорно решение, което след малко ще видите. Това е първата спалня, която ще намерите на втория етаж. Характерно е, че във всяка от спалните имате красива гледка. Забележете този стъклен прозорец. Когато влезнете във втората спалня, ще видите, че този прозорец реално дава достъп на светлината директно към средата на къщата.
Тук имате балкон, от който се разкрива прекрасна гледка към Панчаревското езеро и Лозенската планина. Тук е полезно да ви кажем, че съседите са абсолютно нормални хора. И така, влизаме във втората спалня на втория етаж. В случая тя е детска, с два отделни кревата. Отново с тераса, от която имате прекрасна гледка към Витоша. Това е гледка към паркинга, но отгоре. На етажа има още една баня с тоалетна, както и сервизно помещение, което обаче не се отдава заедно с къщата. В него собствениците ще съхраняват своите вещи.